Здравейте на всички и бях призвикан от един приятел и ми бях написали в коментар да направя Ice Bucket Challenge. И ще призвикам още трима, които са Драго, Радо и Алина от музикален Майнкрафт. Също да донете в линка долу lsa.org и аз ще донете също и имат вашия час да го направите.